Здравейте, аз съм Шаро Хекс и най-накрая, пичове, може със сигурност да знаете, че аз ще присъствам на 2 години пакта, защото след една седмица закъснение, ето че и моят клип ще бъде качен. За съжаление, нямах време през последните седмици, знаете, аз не съм правил дори стримове, кой знае колко често по 1-2 стрима правя на седмица, но нямам никакво време сега, за жалост. Но ето че най-накрая успявам да кача този клип. Искам да ви кажа, че на 24 и 25 юни ще се проведе самото събитие в Интерекспо център София. Бяхме поканени от Томфе, заедно с тяхното завръщане и ние да празнуваме 2-те години на пакта, така че ще бъде едно невероятно събитие, понеже няма да бъде направено и организирано аматьорско като предното. Естествено, вътре ще има и много други забавления, освен нас. Ще може да си вземете автографи, снимки и да се забавлявате заедно с останалите. Няма да имате просто свободна секунда, понеже има адски много неща за правене. Малко по-късно, след не знам аз колко време, ще ви анонсираме и самите неща, които ще може да правите вътре. Но от нас, както казах, ще може да си вземете снимки, автографи, ако имате някакви фен-артове да дадете, защото знаете, това е нещо невероятно. Аз и все още пазя тези от миналата година и мога да ви покажа колекция след и този рожден ден, който ще отпразнуваме заедно. Освен това, пичове, искам да ви покажа, че билети може да си закупите и предварително. Те са в момента на промоционална цена до 21, така че всеки, който желае, може да се възползва. Но ако не успеете да си закупите билетите на време, може да си ги закупите и на място, така че няма от какво да се притеснявате. Линкове ще има долу в описанието, може да влезете и във Facebook страницата и в техният сайт, освен това ето къде се намира и самото място. Няма как да се объркате, понеже всичко е опътено. Тук надолу може да скролнете, да видите, ето има пост и абсолютно всичко е написано и анонсирано, така че пичове, няма къде да сбъркате, всеки който иска да се види с мен и с останалите от пакта може да дойдат на това събитие и да се видим, пичове. Нямам търпение, не знам за вас, но аз адски много обожавам такива неща и когато беше дори и на пакта началото, книгата, която издавахме, просто аз се чувствах невероятно, така че ще има адски много камери с мен и не знам колко клипа ще успея да направя, но със сигурност и двата дни ще бъдат като 2 отделни клипа. Зареждам си и двата телефона, екшън камери, абсолютно всичко просто ще заредя и ще си оставим един незабравим спомен. Това ще бъде всичко, пичове, от това видео. Благодаря, че гледахте и бай-бай!